Уважаеми президент Първанов, днес 3 юли в навечерието на националния празник на Съединените американски щати, Деня на независимостта, ние събраните тук на тази кръгла маса отбелязваме 120 години от установяване на дипломатически отношения между България и САЩ. Тази годишна е ключова за нашата страна, защото тя поставя началото на реалните отношения на България с най-мощната демократична държава в света, Съединените американски щати. На 19 септември 1903 г. неговото разпорядителство господин Джон Джаксън, този, който е на снимката, дипломат от кариерата и пълномощен министър за отношенията на САЩ с Гърция, Румъния и Сърбия, представя своите акредитивни писма от президента на САЩ Теодор Рузвелт на княз Фердинанд. На 22 декември 2014 г. негово превъзходителство господин Стефан Панайотов представя своите пълномощни от българския цар Фердинанд на американския президент Удро Уилсън и става първият специален пратеник и пълномощен министър на България в САЩ. Ето това са двамата изтъкнати представители на своите държави, които поставят здравите темели на българо-американски отношения. Уважаеми колеги, до портрети на тези заслужени държавни мъже виждате и портрети на сегашните посланици на САЩ в България. Негово превъзходителство Кенет Мертън и на България в САЩ негово превъзходителство Георги Панайотов. Има ги и на плакатите, които са закачени на стените. Известен е факта, че до този момент България има 28 посланици в САЩ, а САЩ са имали 35 посланици в България. Когато говорим за посланици, ми се ще да разглеждаме това понятие в негова по-широк смисъл. Много граждани на САЩ са посещавали и посещават нашата страна и преобладава се част. Те са достойни посланици в България, защото носят ценностите на своята държава тук. Преди 4 дни от Америка се завърнаха две наши колежки, доцент Елена Савова от лявата моя конференция на най-голямата и най-престижна национална библиотечна организация в света, на която ректора, аз и още 5 колеги от УНИБИЦ сме редовно членове повече от 10 години. Лично аз съм благодарен на Америка, защото през далечните 88-89 година като гост-доцент един от най-престижните световни университети и старши изследовател Калифорнийски в Бъркли успях да прозра ценностите на истинската демокрация и на свободната пазарна икономика и да се опитам да ги приложа в моята страна. Скъпи приятели, за връзките между България и САЩ може да се говори много, но аз ще спра до тук. Първо, да ви съобща, че на 28.6.23 г. в Министерството на външните работи се проведе подобно тържество, организирано от заместник министър-председател и министър на външните работи, госпожа Мария Габриел. На него присъстваха госпожа Габриел, вице-президента Йокова, председател на Народното събрание господин Росен Желязков, негово превъзходителство Кенет Мертън, посланник на САЩ в България, доцент Михаил Груев, председател на Държавна агенция архиви, както и много посланици, акредитирани в България. Нека сега да изслушаме част от приветствието на Кенет Мертън. Some of the reasons our relationship remains so strong is because we share a lot. We share an appreciation of our families. We share an appreciation of our freedom. We share an appreciation of our countries. And we share an appreciation of peace. Искам да кажа, че една от причините да са ни толкова здрави отношенията е това, че ценим еднакво силно семейството, свободата и също така държавите си, страните си и мира. So thank you for allowing me to join you tonight, and I look forward to moving some more with the rest of these presentations. Thank you. Уважаема госпожо заместник министър-председател, уважаеми господин председател на Народното събрание, госпожо вице-президент, Вашето превъзходителство, Вашето превъзходителство. На второ място, това беше клипа. На второ място с искрено уважение към вас, моля да станем на крака, за да изслушаме химните на Република България и на Съединените американски щати. Моля химна на България.
останем прави, да слушаме химна на Съединените американски щати. Давам думата на професор Петева, Ирена Петева, ректор на УИБИТ, за встъпително слово и за да открие днешната кръгла маса. Имате думата, професор Петева. Уважаеми гости, уважаеми президент Първан, скъпи колеги, студенти и преподаватели. За мен е чест да ви приветствам с добре дошли и да открия днешната кръгла маса, посветена на 120 годишнината от установяването на българо-американските дипломатически отношения, която се провежда в навечерието на националния празник на Съединените американски щати 4 юли. Благодаря на партньорите на днешното събитие, Държавния архив, Държавния културен институт към министъра на външните работи и Българската национална телевизия. Когато говорим за дипломатически връзки, както подчерта и доцент Загоров, между два народа, трябва да се подчертава обстоятелството, че културните отношения са положителната предшестваща предпоставка за добрите контакти на международно ниво. Българо-американските културни отношения датират далеч преди да се появи съвременната българска държава. Още когато България съществувала само в смелите мечти на революционерите и интелектуалците, граждани на САЩ, подпомагат българското възраждане. Тук изключително важни са отношенията в образователната и книжовната сфера. Още в началото на 19 век американски мисионери започват да развиват дейността си на територията на Османската империя. Те обръщат внимание на българския етнос, който тогава се бори за народностна еманципация. Количествено и фактологически американският принос не е голям, но то е от голямо значение. Първото българско периодично списание Родословие от Константин Фотинов излиза в Смирна, днешен Измир, през 1844 година, благодарение на Елайса Рикс. По-късно Рикс, освен че подпомага филологическите занимания на Фотинов, сам пише Notes of the Grammar of the Bulgarian Language. Усилията му са наследени от Албърт Лонг, оставил дълбока следа с просветителската си дейност на българското общество. Що се отнася до книгите и библиотеките, те стават неизменна част от мрежата от американски протестантски училища, отворени в Самоков, Пловдив, Ловеч и на други места. Екземпляри от тези книги ние грижливо пазим и до днес, както доцент Загоров каза, и ще може да видите част от тях в УНИБИТ. Благодарение на тях студентите днес получават познания в областта на историята и книжовно-документалното наследство. Като най-ярка пресечна точка между образованието и дипломацията трябва да се изтъкне Истанбулският робът колеж, създаден през 1863 г. от американците Кристофър Робърт и Сайръс Хамлин. Той дава образование на поколения български политици и дипломати, които създават облика на съвременната българска държавност след освобождението на България. Там любов към книгата и към човешките ценности получават имената от ранга на Константин Стоилов, Михаил Маджаров, Тодор Иманчов, Стефан Панаретов, първият български посланик в САЩ и редица други. Както отбелязва в своя интервю, госпожа Анжела Кенън е експерт за България и Русия в библиотеката на Конгреса на САЩ.
Отношенията на Конгресната библиотека на САЩ с българските библиотеки датират още от края на 19 век, когато българските институции започват да обменят публикации с Смитсоновия институт. Първите документи, които постъпват от тази размяна, са томовете на дневници на Обикновеното народно събрание с настинени печати от 19 юни 1894 година. Особено интензивно се развива сътрудничеството между българските и американските библиотеки през последните повече от 30 години. Откриването на Американския информационен център в София в началото на 90-те години на миналия век дава своето положително отношение върху задълбочаване на контактите между библиотеки. Провеждат се редица семинари за управление и организация на библиотеките с участието на водещи специалисти от САЩ и видеоконференции с библиотекари от САЩ в България. Активната дейност в сферата на библиотеките през тези години развиват госпожа Снежана Янева, дългогодишен директор на Центъра и председател на BBI, госпожа Нанси Волт, виден представител на Американската библиотечна гилдия. Тези няколко реда са само штрих от българо-американските културни взаимоотношения, но са достатъчни да разберем, че далеч преди да седне на масата на преговорите, САЩ и България са се познавали благодарение на универсалния език на книгите и библиотеките, а изградените връзки са устойчиви във времето и са в основата на взаимоотношенията между българския и американския народ. Благодаря за вниманието. Уважаеми приятели, преди да продължим нататък, искам да съобщя и да поздравим хората, които присъстват на днешната кръгла маса. На първо място бих подчертал господин Георги Първанов, президент на Република България, генерал лейтенант Атанас Запрянов, заместник министър на отбраната, главен комисар доктор Антон Златанов, директор на Главна дирекция Гранична полиция, Министерство на вътрешните работи, госпожа Таня Михайлова, директор на Дипломатическия институт към министъра на външните работи, доцент Михаил Груев, председател на Държавна агенция архиви, госпожа Снежана Йовева, директор на Държавния културен институт към Министерството на външните работи, госпожа Мина Константинова от посолството на Обединеното кралство България, негово превъзходителство господин Костадин Карабашев, доскоро от заместник министър, сега извънреден пълномощен посланник на Република България при Светия престол, генерал-майор Тодор Дочев, началник на Военна академия, заместник директора на Националната библиотека госпожа Ваня Аврамова, доцент Анета Дончева, председател на Българската библиотечно-информационна асоциация, госпожа Спаска Таранова, изпълнителна директор на Фондация Глобални библиотеки България, изтъкнатия български журналист, главен редактор на Епицентър и собственик Институт за стратегия и анализа госпожа Валерия Велева, Зорница Младенова, заедно с господин Георги Костов, Ромен Стоянов, Българо-еврейски културен институт. За мен е изключителна чест да приветствам госпожа Янка Такева, председател на Синдиката на българските учители и добър приятел на МД. Албена Симова, издателство за буквите, Емил Спасилич, български журналист и директор на издателство за буквите. Негово Преосвещенство Тиверополския епископ Тихон, господин Даниел Парушев, председател на Националното представителство на Студентския съвет в България, Аркадий Иванов, изпълнителен директор на 4-та болница в София, доктор Васил Василев, шеф на 12-то ДКЦ, Тигрет Чабанов, екс-депутат на 40-то Народно събрание, госпожа Яна Паскалева от администрацията на Столична община, нейно превъзходителство Ива Михайлова, пълномощник министър на Малтийския орден в България, Поли Карасоянова, изпълнителен директор на Националния борд по туризъм, професор Мария Воденска, госпожа Борица Гранчарова, Сметна палата на Република България, господин Здравко Попов, господин Виктор Кинов, господин Галбин Поев, Петър Дълчев, съюз на военно-инвалидите и пострадалите от войните, господин Огнян Стоичков от Бюрото за контрол на специалните разузнавателни средства,
госпожа Мина Константинова, професор Веселинов, Софийския университет. Изключително ми е приятно да приветствам госпожа Мариана Пичиян, която е представител на Американската флотска камера и собственик на завод Кентавър в Дряново. И накрая завършвам, последният пристигнал, на последното съобщаване, господин Калян Парков. Уважаеми колеги, пристигнали са няколко поздравителни адреса, само ще зачета. От генерал-майор Тодор Дочев, началник на Военна академия Георги Стойков Раковски, който пожелава ползотворна работа и успех на участниците в кръглата маса. Нека в името и мира на бъдещето на нашите деца да продължаваме да градим мостове на доверие и приятелство между нашите народи. Пристигнали е поздравителен адрес от министъра на образованието и науката, професор Галин Цеков. Пожелавам успешна и ползотворна работа на организаторите на всички участници в кръглата маса. Ще ми се да прочета от уважение към председателя на Народното събрание, с който се чух преди минути, неговия приветствен адрес до професор Стоян Денчев, до професор Елена Петева. Уважаеми професор Денчев, уважаеми професор Петева, благодаря ви за поканата да бъда официален гост на кръглата маса, посветена на 120 години от установяване на дипломатическите отношения между Република България и Съединените американски щати, която е организирана от Университета по познание и информационни технологии в партньорство с други институции, а институциите се още подчертаят Държавна агенция архиви, Държавния културен министъра на външните работи, както и Българската национална телевизия. С радост можем да отбележим, че политическият диалог между двете страни е постоянен и динамичен и се осъществява равнища. Вярвам, че ще има значителен потенциал за взаимно изгодно сътрудничество и за развитие на проекти в области като зелената икономика и предприемачеството, енергетиката и инфраструктурата, информационната технология и цифровизацията, здравеопазването, образованието и иновациите. Кръгла маса в университетска среда, което допринася за сближаването на академичните и междукултурни връзки между двете приятелски държави. Позволете ми да дам думата на генерал-лейтенант Запрянов, който да прочете приветствен адрес от министъра на отбраната господин Тодор Тагарев. Имате думата, господин генерал. Уважаема господин ректор, уважаеми господин президент Първанов, уважаеми дами и господа, имам удоволствие от името на министъра на отбраната господин Тодор Тагарев да ви приветствам на тази кръгла маса, посветена на 120 годишнината от установяването на дипломатически отношения между България и САЩ. Нашите две държави са естествени стратегически партньори, не само защото сме част от най-мощния и успешен съюз за колективна отбрана в света НАТО, но и защото споделяме общи евроатлантически ценности. България днес е неотделима част от НАТО и Европейския съюз. Това дължим в решаваща степен и на подкрепата от страна на Съединените американски щати. Високо оценяваме засиления фокус, който Вашингтон поставя върху сигурността в Черно море след началото на войната на Русия против Украйна и в контекста на руската хибридна война против НАТО ЕС и България. Очакваме инициативата на Конгреса в бъдещата стратегия на САЩ за Черно море да подкрепи с конкретни инструменти и действия укрепването на сигурността и подкрепата за повишаване на отбранителния потенциал на съюзниците от НАТО в региона, това число и на нашата страна. Броени дни ни делят от срещата на върха на НАТО в Вилнюс, където ще покажем, че сме активно ангажирани с укрепването на съюзния възпиращ и отбранителен потенциал, както и с продължаването на политическата и практическа подкрепа за Украйна. За да сме адекватни на изцяло новата стратегическа среда, трябва да ускорим изграждането на силна българска отбрана в рамките на НАТО и Европейския съюз. Затова наш приоритет е развитието на отбранителните ни способности и укрепването на присъствието на НАТО в Черно море. Тук разчитаме на конкретната подкрепа от САЩ чрез реализирането на потенциала на нашето стратегическо партньорство в отбраната. Пожелавам успех на кръглата маса. Позволете ми, уважаеми колеги, да дам думата на един от нашите партньори, доцент доктор Михаил Груев, председател на Държавна агенция архиви. Благодаря. Уважаема професор Петева, професор Денчев, господин президент, дами и господа, колеги, най-напред да благодаря за поканата да се включим като партньори от името на Държавна агенция архиви в тази инициатива, която ознаменува всъщност 120 годишната от установяването на дипломатическите отношения между България и Съединените щати. Както професор Денчев анонсира, всъщност ние
една изложба, която беше открита в Министерството на външните работи, съвместно с колегите от Външно министерство, на които също благодаря за партньорството, на Българската телеграфна агенция, на научния архив на БАН, където се съхраняват документите на Стефан Панареков, за който стана дума. Останалите, разбира се, са документи на българските архиви. Те представят всъщност историята на двустранните отношения, както отбеляза и професор Петева, доста преди началото на българската държавност, още от самото начало на 19 век, когато първите американски протестантски мисионери идват и се установяват в българските земи тогава, когато подготвят тази първа генерация възрожденски дейци, които, така да се каже, стават носителите на българската модернизация и прогрес в края на 19 век. Бих искал да анонсирам, изложбата все още може да бъде видяна в, как се нарича там, мраморното, кой е черния мрамор на Външно министерство, но от 17 юли тя може да бъде видяна в изложбена зала архиви на Московска номер 5, така че каня всички, които имат интерес, да заповядат да видят изложбата. Трябва да кажа, че архивите правим доста такива изложби по повод годишни на двустранните отношения и общо взето за така не специалисти, не дипломати, не историци, тези изложби са доста скучни, защото са почти рутинни, представят първи дипломати там, т.е. обратно първи техни дипломати тук, първи наши там, първи спогодби и така нататък. Една така рутинна дипломатическа дейност. Смея да кажа, че тази изложба стана по-интересна за това, защото тя отива отвъд официалните дипломатически отношения и се опитва да представи междучовешкото общуване между българи и американци още от края на 19 век. Като започнем с Алеко и неговото знаменито произведение до Чикаго и назад, като започнем с Дан Колов, с всички онези българи, които, така се каже, оставят диря и в американското общество, и в, така се каже, в световното културно, пък и спортно наследство. Минем през американската мечта в началото на 20 век, когато хиляди българи се отправят към новия свят в търсене на по-добър живот. Разбира се, за много от тях, за 38 всъщност от тях, които загиват на Титаник, тази мечта не свършва особено успешно, но ето ви един штрих от историята на двустранните контакти, която също така сме маркирали и която се служава да бъде отбелязана. Тук държа да подчертая, че всъщност ние и като българи, и като хора трябва да бъдем признателни на онези американски фондации, които в началото на 20 век и особено в междувоенния период изключително активно подпомагат българската кауза. Имам предвид Камениевата фондация, която подпомага в периода на Балканските войни българската кауза. Имам предвид и двете големи фондации, Близкоизточната фондация и Рокфелеровата фондация, които изключително активно се включват в изграждането на дори на знакови и до ден днешен сгради в София, като днешния биологически факултет или тогава агрономическия институт и въобще цялото подпомагане, така да се каже, на селскостопанското образование на българите, с Института по паразитни болести и така нататък. Много са примерите, които могат да бъдат посочени. Разбира се, постарали сме се да илюстрираме и тези флуктуации в двустранните отношения, които приключват и които минават през обявяване на война на Съединените щати през 1941 година. След това възстановяване, пак прекъсване на дипломатическите отношения в периода на Студената война и, така да се каже, новата епоха, която настъпва в двустранните отношения след 1990 година. Не знаех, че ще видя
президента Първанов тук, но и неговите посещения и срещи също са отразени. Така че давам си сметка, че времето е малко и не бих искал да ви отекчавам, но мисля, че има какво да кажем и да покажем по повод този юбилей. Заповядайте да ви изложим. Благодаря за вниманието. Позволете ми да дам думата на госпожа Снежана Йовева-Димитрова, директор на Държавния културен институт при министъра на външните работи. Уважаеми господин президент, уважаеми професор Денчев, уважаеми професор Петева, ректор на университета, на своя ред и аз като директор на Държавния културен съд към министъра на външните работи бих искала да благодаря на университетската организация за тази кръгла маса, за поставянето в днешния дневен ред, отбелязването на една важна и престижна годишна 120 години от установяването на дипломатическите отношения между нашата държава и Съединените американски щати. Нашият институт като институционален партньор в тази организация на събитието заедно с Държавна агенция архиви така подкрепяме и насърчаваме много повече да се говори, да се разказва и да се показва и чрез изложби, и чрез дискусии за културните взаимовръзки, за политическите взаимодействия. Институтът ми като инструмент на външно министерство през последните години, за което съвсем кратко ще маркирам, с някои примери, съдейства на нашите дипломатически мисии на територията на Съединените американски щати за популяризирането на различни културни проекти. Например, през последните 2 години нашето посолство в Вашингтон успя да се включи в няколко престижни събития, например Ден на отворените врати на Европейския съюз в Вашингтон, като 2 от нашите изложби на Държавен културен институт бяха включени в мащабната програма, промотираща европейската култура. Това са фотографската изложба "Аромати от България" и Кирилската азбука. Радостни сме, че в рамките на изминалите 2 години с наше съдействие успя да бъде популяризиран един документален филм с английски субтитри, посветен на цивилизационния принос и европейския принос на светите братя Кирил и Методий, именно документалния филм, произведен от Софийския университет "Пътят на светлината". Активно нашите дипломатически мисии се включват и популяризират една нова наша програма, посветена на българското кино, а именно онлайн кинофестивал БГ Екран онлайн, тъй като през една платформа ние успяваме да организираме и да популяризираме български съвременни филми, документални, игрални, серийни и в партньорство с Българска национална телевизия, за да бъдат популяризирани отвъд океана. Много са примерите, които мога да дам, само ще се спра и на последните от преди 2 месеца по инициатива и по активната дейност на нашето генерално консулство в Лос-Анджелес. 24 май за първи път бе обявен от кмета на Лос-Анджелес госпожа Каролин Гудман, която издаде прокламация и официално обявен 24 май за Ден на българската култура и културно наследство в Лас Вегас. Това е изключително важен акт и признание, още повече, че прокламацията се така поканват жителите и посетителите на града да празнуват и 120-та годишна от установяването на дипломатическите отношения на България. Също по инициатива на нашето генерално консулство в Лос-Анджелес и проект, по който нашият институт е съдействал, бе поставянето миналата година през есента на паметна плоча на един бележит българин, талантливия скулптор Атанас Картомаков и на неговата съпруга Александра. Това се случва в университета Ла Сиера в Риверсайд, Калифорния, защото семейство Качамакови са едни от най-големите дарители на този университет. Половината от своето творческо и интелектуално имущество, както и финанси, даряват на този университет, а той от своя страна предоставя стипендия и до ден днешен на изявени студенти в областта на изкуството. Също така, миналата и по-миналата година с наше съдействие, с нашите партньори от Национален дарителски фонд 13 века България бе издаден превода на български език на един роман, "Добри" се казва романа, от канадски автор, който е илюстриран с картини на Атанас Качамаков. Тази изложба с илюстрациите от картините гостуваха и във Външно министерство. И накрая, уважаеми гости и колеги, без да ви отекчавам повече, с много разнообразни примери, с които нашите и посолството, и генералните консулства активно популяризират различни форми на българската съвременна и традиционна култура и изкуство, бих искала да ви поканя на 2 август в галерия Мисията, където ще гостуват
10 съвременни български художници, живеещи в Чикаго, които са организирани в обща експозиция на тема "Между два бряга". Кураторският концепт е на професор Василен Васевски, изявен професор и преподавател в университета, Илинойския университет, и този проект се реализира съвместно и с нашето генерално консулство в Чикаго и с Изпълнителна агенция за българите в чужбина. Тази изложба, за която ви каня на 2 август, е част от утвърдените инициативи и тържества през тази година, които са част от програмата за отбелязване на 120 години в дипломатически отношения на България между България и Съединените американски щати. Благодаря ви за вниманието и ще ви очаквам на 2 август в нашата мисия. Благодаря, госпожо Иванова. За кратко приветствие. Заместник министър на отбраната, доцент Груев, скъпи, тук са на лице значителни традиции. Надявам се, не е много звука. Аз с удоволствие се включвам, приех поканата, се включвам в тази дискусия. Ще гледам да бъда кратък, защото атмосферата не позволява разгорещена дискусия. Поздравление за инициативата. Вземам повод от казаното от ректора професор Петева, от корените, анализирани в нейното слово, и се досеща, впрочем, как уважавания от мен професор Пантев казваше, че отношенията между САЩ и България са пример за цивилизовани, модерни отношения между една култура и една малка нация. Разбира се, през годините, през десетилетията сме имали много различни периоди. Аз имам честа да съм бил участник в един от най-успешните периоди в отношенията между България и САЩ. Помня, че тогава, когато бяха разменените визити с президента Буш, неговата моята първо в Белия дом, след това той в България, и в негово лице и държавния секретар, и други високо поставени лица от американска страна често подчертаваха, че ние сме в един период на утвърждаване на стратегическото сътрудничество. До този момент това понятие не се използваше. Сега не знам в по-модерно време как се тълкуват нещата. Както и по повод на 100 годишната, тезата наша и американска, т.е. общата ни теза беше, че сме в периода на най-добрите отношения между двете държави. Помня, ще си позволя все пак, тъй като повече теглихме към по-далечното минало, че при всичките ни различия с президента Буш имахме много добър диалог и ползотворен диалог. В Белия дом той много ясно и категорично подкрепи членството на България в Европейския съюз, даде рамо, и това след това проличава в поведението на американската дипломация и специалните служби за спасяването на нашите медицински сестри, осъдени в Ливия. И нещо повече, той си позволи тогава да каже, без да е съгласувано, без ние да сме очаквали това, да каже, че България е лидер на Балканите. Тогава за първи път тази формулировка се появи на преден план, след това се появяваше, изчезваше, но тогава разбирането и отношението беше точно такова. Имали сме и други поводи с президента Буш да си взаимодействаме, или по-скоро той да ни подкрепя. Давам само, маркирам, понеже генералите са пред мен, на два случая. Един случай беше, когато трябваше да спасяваме нашите осъдени, т.е. ранени
шофьори в Ирак. И втория случай, не по-малко драматичен, Кербала, когато нашите момчета се биха на живот и смърт да спасят позициите, които имаха. И тогава си спомням, че имахме телефонни разговори с президента Буш и в резултат на това дойде американски контингент, който ни подкрепи. В резултат на това получихме и допълнително оръжие, което няма да изброя, защото не искам да изпадам в подробности. Ще си позволя обаче да кажа нещо, впрочем, запомнил съм една фраза от Фигаро, която ласкае самочувствието ми. Не казвам, че е абсолютно вярно. Тогава този популярен френски вестник написа, че с тази визита, втората визита на президента Буш, България влиза в отношенията до великите сили. Не като посредник, но във всеки случай активно присъствие. И понеже започнахте с нещо много мило и красиво, песента за библиотеката, пък и на Унибит приляга това, ще ми позволите да припомня нещо, което засяга не толкова лично мен, колкото президентското ни семейство тогава, в период, който съпруга имаше шанса, който сигурно не е било случайно, започвайки един диалог с Лора Буш, този диалог се разшири, включваше Людмила, в един момент се включи Чери Блеер, съпругата на австрийския президент доктор Фишер. 3-4 години тези първи дами се срещаха и си говориха за книгата, за библиотеките, за четенето и даваха един много цивилизован знак на нашите общества. Много ми се ще това да се популяризира и дай Боже някога, не толкова далечно обозримо бъдеще, да се случва пак нещо подобно. И съвсем накрая, тъй като ще изневеря на себе си, ако няма критична нотка в моите думи, професор Денчев ме разбира и ме подкрепя. Знаете ли, беше време, когато на високо, много високо ниво имаше общуване, честно общуване, дори когато сме били на различни позиции. В последно време виждам, че сякаш отношенията ни се диктуват на ниво посолства. Първото, което ми направи впечатление, е, че от съседна Македония приятелския, братския посланник силно разкритикува българската позиция, нарече я остра, агресивна и даже каже, че предпочита да бъде там, в Скопие, а не в България. Това не беше. Го кажем честно. След това чух наш изтъкнат държавник в последните 10-15 години, който се хвалеше, че цяла седмица е бил в посолството, за да съгласува един проблем, който за мен беше древен проблем. И това не поласка националното ми самочувствие. Не коментирам последните реплики от един партиен форум, който също ни направиха добро впечатление. Както казва един велик писател, по-високо билото колеги политици, държавници, разбира се, и науката трябва да си играе тази роля, която и в момента играе, като един от катализаторите на диалога между двете страни. Още веднъж поздравление за този форум. Бъдете живи и здрави! Колеги, ние започнахме с духовност, с една песен, един клип посветена на библиотеките.
Ще ми се да завършим пак с духовност, като помоля Негово Преосвещенство Европейския епископ Тихон да направя заключително изказване, свързано с днешната кръгла маса и да благослови българо-американските не само дипломатически, а всякакви отношения. Защото искам да ви кажа, че на 7 октомври, след няколко дни, се навършат 144 години от установяване на дипломатически отношения с Русия. Интересно какво ще бъде отношението на нашата държава към тези отношения, защото Русия не е сегашното ръководство, Русия също е една велика страна, такава като Съединените американски щати. Имате думата, епископ Тихон. Чуваме се? Да, сега добре. Ще направя по съкратената процедура обращението ми, скъпи брати и сестри. Считам всички вас, издигнати високо в иерархии и не толкова издигнати за истински брати и сестри. Знаете ли, за тези отношения действително сега се говори така, сякаш всичко е било безпроблемно. Не е верно. Но това, че ние продължаваме след много катаклизми, е указание, че тези отношения са дълбоки, въпреки онези, как да кажа, неразбирателства, които сме имали. Още помня къде беше първата американска делегация. Който знае, който не знае, ще му кажа. Беше на ъгъла на Цар Шишман и площад Света неделя. Точно зад гърба на Цар Освободител. Една жълта къща. Събориха се, сега е хотел с много имена. Добре помня и когато дойде след много години първият посланник, т.е. госпожа Хендърсън, вие нямате никаква представа колко бяхме очудени. Никой не вярваше, че някой ден ще види в България окачено знамето на Америка. Ами това беше ден преди това най-ужасната провокация. Тази жена пътуваше бавно с колата си и кимваше на хората. Те, кой стреснат, кой зарадван. Радвахме се, че отново са дошли. Това, което искам да пожелая на тези отношения между България и Съединените щати, да бъдат не само дипломатически, но и да станат дипломатични. Когато българин е решил да жени сина си и се разчуи из целото, не взима онази мома, която идва да му тропа на вратата и да казва: ето, аз съм най-добрата, най-хубавата, тръгва да търси. Да търси, да убеждава и ако трябва да откраде. Това съветвам и посланника на Америка в България. Когато говорим за свободата, братя и сестри, свободата не се дарува от никому. Свободата трябва ние сами за себе си да си я отвоюваме в сърцата. Искрено се надявах, професор Денчев, да ме споменете последен. Не защото според писанието последните ще бъдат първи, а за да се покаже, че действително църквата стои в съзнанието на българите на последно место.
И ние сме си виновни за това, много виновни и продължаваме да сме виновни. Но, каквото и да правим, ние без една духовност, която мобилизира нашите сърца, воля и не ни мобилизира най-накрая да разберем, че демокрация без защита на личното и чуждото достоинство няма. Живеем с едно поколение, което нито знае, че трябва да има лично достоинство, пет преди дава да го брани, а това е демокрацията. Когато признаеш, че всеки, независимо какъв е по образование, пол, красота, богатство, е на тебе равен и му дължиш едно уважение. Ужасно съм обършнен, като гледам как нашите народни представители се държат в Народното събрание. Тези хора не си ли дават сметка, че малки деца ги гледат и се държат по същия начин по улицата. Пожелавам на всички, действително и на българския, и американския народ има нужда от нашето пожелание да бъдем уверени в себе си. Който казва, че българите нямали самочувствие. Глупости. Имаме много голямо самочувствие, но е малко фалшиво. Защото търсим самочувствие за неща, които ги нямаме. А трябва да имаме самочувствие за нещата, които имаме. А това е, че ние сме един стар народ. А този стар народ има много мъдрост. И когато мъдростта мълчи, не значи, че е оглупяла, а че пази богатството си, защото никой не иска да го получи. Пожелавам българската духовност, българската мъдрост да бъде в услуга на новото поколение и на Америка. Бог да благослови двете страни, България и Америка. С това наистина приключихме. Искам да направя една малка бележка на президента Първанов. Той обича така този тип говорене, който каза, че днес честваме една годишнина на отношение между една велика държава и една малка държава. Една велика икономическа сила, демокрация и една велика в културно отношение държава като България. Позволете ми да помоля професор Петева да дари книги. Първо, за госпожа Мария Габриел, българите и американците. Моля да снеже. На господин Тагарев, моля господин Запрянов същата книга. На президента Първанов, американски поети. Все пак ние сме университет на книгата. На господин Емил Кошлуков, нека Ники Кръстев. Къде е Ники Кръстев? Ники, заповядай. Той е репортер от Националната телевизия. Те са наши партньори. Също една книга американски поети. На господин Парушев, председател на Националното представителство на студентските съвети. На господин Груев. И на госпожа Янка Такева, приятеля на нашия университет. Колеги, започнахме, аз се двоумих и колегите са каква музика да пусне в началото. Дали Гершвин, аз ви казах, дали музикала Коса. По същия начин се двоумихме и как да завършим. Дали с рапсодия Вардар на Панчо Владигеров, но все пак послушахме ректора. Тя е ректор, да пуснем Стотека баба Гайде. Моля,